свободни да ни снимат. Thank you. Приятели на спорта. Както виждате, хора от всяки народности и всяки възрастови групи се радват на момчетата от Federacing. Yes. Yeah. Full roll cycling. Never go full enduro. Yeah. Така. Сега да видим дали Герозен ще може нещо да направи като коментар. О, yes! Yes! Това са най-невероятните виражи. О, yes! О, yes! Трак превюто ще бъде синтезирано в изключително малко думи. Може би само една, вече я чухте около 28 пъти. Сега тук леко луз, доста повече. Какъв е то камък, бе, брат? Охо! Yes, абе нещо много бързо, бе. Забавихме се. Опа! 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 Уху! Уху! Дечко Груев ни дръпна. О, yes! О, yes! Oh yes! Yes! Брейкинг бъмповете на смъртта! Сега... Опа, за малко! Доста... Леле, бате! Тук подявам. Много добре им влиза, често казвам. Аз малко ме е страх да отпусна на брейкинг бъмповете на смъртта. Yes. Yeah. Тук дали да пуснем едно клип или прозентон? А? Какво? Дали да пуснем едно клип или прозентон? Не, точно това е. Дами и господа, сега следвам от Master P. Влизам в любимата за всички българи Air секция. Както виждате, това е Pro линията на DH трасето Кладник. В момента горната част от трасето работи изключително и само да задоволи нуждите на тези два колоса на ветеранското колездене в България. Членовете на БКС Петър и Лозев и Дечко Груев. Специално за рапъри от 420. Специално за неговия дългоочакан сингъл. Едно доказателство, че можем да се справим с карате и без скараджия. И съвет When you drive enduro 8 атмосфери. Yes. Yeah. Yes. Let's go full road cycling. Yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Yeah boy. Yeah boy. Woo! Тук къси дълги зверски на БДС-ката. Мега побоя, но Пиер си настроил качването, така че... О, yes! Yes! Добре, добра линия на Дечко Груев. О, сайт в завоя. Доста дръпна. За сега Елоди ще покаже как ще бъдат завоя на стигане. Ясно! О, yes! Сега следва секция момчета от Fairtenti, които могат да покажат това, на което наистина са най-добри. А това е въртенето. Ето, дори с DH колело няма никакъв проблем. 38 плоча, специално моделирана за Пиер Лозен DH с 38 Full HC, хаштаг
never go full enduro. Yes.